И така нататък. Това е дълга мелодия. За всеки ден има създадена мелодия. Може да звучи, ама... И така имаме седма тема за прераждането, тъй като темата е голяма. Ще направим малка промяна този месец, тъй като така се случва, че датите на съботите през този месец отговарят на датите на съботите през предния месец. Тъй, че който желае, нали, да види мисълта за 6-ти от гностичните писания и 6-то упражнение отваряне, нали, нека да погледни 6-ти предния месец и така ще бъде до края на месеца. 13-то упражнение, тъкането, 20-то и така. Затова тук съм избрал нещо по-друго. Да видим и зодиакалния знак, в който сме влезли. Там има окачена фиш. Елемента на риби е променлива вода. Управлява се от Нептун и от Юпитер. Ето тук е Нептун, тук така е Юпитер, за който Галя говори, който отговаря на сефирата Хесет. Управлява стъпалата. Също имунната и лимфатичната система. Означава се така, както долу се вижда, денят му е четвъртък, цвета му е виолетово-червен. Качества. Чувствителен, талантлив, състрадателен, интуитивен, поет, медиум, грациозен, творчески. Мотив – мистицизъм и медитация. Слушай, Бог говори, понеже те са най-силни в медитацията и за това молят да послушаме какво Бог говори. Когато са с неразвити такива качества, т.е. негативната страна, те са объркани, зависими, пристрастени, бягат от света като учелници, смирени, все очакват някой да ги води. Да, смирението не е негативно, но то също има два полюса. Като взели един нов зет в едно семейство, те говорили, радвали му се, той се е мълчал и те казвали, колко ли е мъдър, като мълчи. Пък той нямало какво да каже. Затова бил така смирен. Та, смирението не е полза, то е вътрешно състояние. Пътеката на риби е в път 29-ти от дървото на живота, свързващи Малкут с Нецах. Тоест, царството с вечността. Буква на иврит за този път е буквата КОВ. КОВ, така се пише малко
И така се изразява с нейните излъчвания. Път 29, ние знаем, от когато сме разглеждали този триъгълник, в който е заключена личността, от която трябва да се освобождаваме. Пътя 29 е свързан с физическото тяло, с основните инстинкти, главно половия. Главният урок на 29-ти път е, че примитивното е винаги с него. Не може да избяга човека, но задачата е да го държи под контрол. Това е физическа еволюция, връщане към дивата природа, зад която остава скрита красивата изида в Нецах, в зелено такова. Венера Милоцка. Венера Милоцка, каза Галя. Така. Таро карта за този път. Нарича се Луната. Тук съм я показал. Вижда се пак знака на рибите. Вижда се буквата Ков. Много символи има тя, но земноводното излиза от водата. Рака. То е едно от земноводните. Това е пътя на човека. Излиза от водата и стъпва по пътя на дългата еволюция. Трябва да мини между двата звяра, вълка и кучето, и между двете кули, той е като портал, към една дива планина, осветена от луната, луната влияе отгоре на този път, и от нея капе кръв. Значи труден е пътя. Музикална нота е горно си, на горната октава, последната нота. Утвърждението за този път е: аз съм едно с потока на Вселената и без усилие привличам всичко, от което имам нужда. Имаме тук една рибка, нали? Две рибки. Ами те са по двойки, да. Добре. Известни рибки. Тук виждаме Елизабет Тейлор. Елизабет Тейлор. Ще я споменем и по друг повод. Като президент виждаме тук в десния ъгъл Джордж Вашингтон от американска страна. От руска страна Михаил Горбачов. Трябва да кажа от чувашка страна, тъй като той е чуваш и всъщност той отвори блокадата на Русия за цивилизования свят. И някои други тук... Алберт Айнштайн е най-важният. Да, Алберт Айнштайн, тук Вивалди като Виктор музикант, Виктор Юго. Те всички тези, които ги виждаме, имат духовни така преживявания и имат определена позиция за безсмъртието на човешката душа. Александър Грейм Бел. Велики. Така. Добре. Нещо друго. Нашата азбука, глаголицата, тук имаме една таблица, но тук задачата ми е да покажа шестата буква. Значи, аз
буки, веди, глаголи, добро, ест. Ест, виждате как се пише, така. А във същност, знака истинския на буквата Е, е стилизирана двойна спирала. Това е откритието на този приятел Георги Велев. И по смислово значение, какво значи е? То е форма на глагола съм в трето лице, сегашно, единствено число, сегашно време. Тоест, това, което е. Всичко съществуващо. Този начин на двойна спирала може да го видите в телевизионния канал Epic Drama. Там Epic се описва точно така, като двойна спирала. Така с формата и значението на нашата буква Е, явно сочи, че всичко това, което е около нас и в самите нас, т.е. всичко, което съществува, е двойна спирала или ци на китайската терминология, или ки, ци, ки. От това по-ясно, по-кратко, по-точно казване и показване на истината няма относно нашата буква. Пак за шестицата, Георги Томалевски, учителя казва, че всяка сутрин ние трябва да съчиняваме по един псалом. Трябва да се удреши. Вити учито. Псалом 6 е нашата буква. И думата, която най- е важна за тази буква, е един. Хвала на великото едно, из което излезе множество, като звезден дъжд. Галя говори за това, как от Хесед надолу едното се пръска на 7 части. Хвала на великото едно, където то пак ще се възвърне. Хвала на едното без начало и без край. Един лъч бе, преди да се родят 7. И от тях безчисленото множество, що красят с великолепие Вселената. Млечния път. Един глас имаше преди да се родят из него 7, а от тях безчисленото множество, които са музика от диханието на световете. Музиката на сферите, за която говори Орфей. Велико слово, казано на хиляди езици от хиляди пророци. Словото на вечното, великото едно, божественото. Седем дни има неделята с имена на 7 царства в едното царство. 7 пъти се завъртва колелото на времето, за да стане един божествен ден. 7 грехове и 7 добродетели се борят, за да стъпи ногата ни на един път, що води през безкрайни промени към вечното, неменяващото се едно. Хвала на единният, който е направил орела и мравката, който приема с еднаква любов змията и гълъба. Нему искам да изкажа своето хваление. На него искам да звънят струните на 7 струнната ни арфа, за канарата, из която сме отсечени, за предвечното едно,
из което излязохме, забъдното едно, в което ще се съберем. Георги Томалевски. И така, прераждане 7 може да се медитира, от коя сефира, като се излезе, към коя отива, колко пъти се въртят световете, вероятно 7, както каза Томалевски. Мисълта за днешния ден от мисловния календар, 6 март, събота, 2021 година. Великият живот има нужда от човеци, родени изново. Когато имаме темата, ние забелязваме повече думи, нали, точно по темата, които са видели Царството Божие. А не забравяйте, че който да иска да види Царството Божие, очите му трябва да бъдат чисти. Чистите очи подразбират чисто сърце. През очите се познава. Чистото сърце подразбира света ум. Светлият ум подразбира благородна душа. А благородната душа подразбира любящ дух, излязъл от Бога на вечността. Това е иерархията по дървото на живота, започвайки с човеците, които трябва да се родят изново, за да се измъкнат от капана на личността. В изворът на доброто, много ценна книга, за това, защото това са разговорите и отговорите на учителя, задавани му в Марчаево, където школата е изместена по време на бомбардировките в София и където той всъщност дава в синтез точните обяснения и формулировки на много езотерични термини от слово. Законите на човешкото развитие, се казва това заглавие. Човек иде на земята на училище със специална програма, определена за него. Почти за всеки ден е определено какво трябва да учи. Знаете ли откъде сте дошли? Били сте недоволни. И за да ви утешат, са ви изпратили на разходка с един безплатен билет. Човек трябва да благодари на Бога, че се разхожда. Като пътува, трябва да си води бележки. Като се върне, ще разказва на приятелите си какво е видял. Човек не може да реализира всички свои желания в едно прераждане. Затова много пъти ще идва на земята, докато ги реализира и добие съвършенство. Някой идва на земята, за да изкупи своите прегрешения. Друг, за да се усъвършенства. Трети, за да помага. Това са трите нива. За тези три неща идва човек на земята. Като те изпратят за изправене, то не е по твоя воля. По закон си дошъл. Като те пратят като ученик да учиш и да се усъвършенстваш, си малко по-свободен. А като си дошъл да помагаш, си още по-свободен. Затова в словото се казва, че човекът е нещастен без закон, мъдрецът е нещастен под закон. Закона е вътре в него, няма защо да му нареждат какво да прави. Човек е минал през много народи, за да се усъвършенства. Всеки народ е лаборатория,
за невидимия свят. Човек е заемал всички обществени положения. Минал е и през много школи. Като се освободи от кармата си, човек идва вече по собствено желание. Това е третия вариант. Защо идва? За да помага на тези, които търсят истината. Една книжка, тя беше доста отдавна, с 98-ма година, Кралица Мапия издади, съставител е Христо Дочев. Този брат беше от Димитровград, след това се премести в Стара Загора, правеше няколко пъти опитности да се демократизира братството, да повее нов полъх в него, такъв какъвто ние и сега всъщност правим. Вярата в прераждането е съществувала във всички древни народи. Днес тази стара истина се преоткрива. Прераждането е отречено в IV век от църковните авторитети, понеже допускането му би затруднило господството на техните институции над едно мислещо папство. Нямат нужда от мислещо папство, а от послушно. Никой не може да обясни защо едни деца са свръхнадарени, като Моцарт, а други са недъгави или глупави. Защо едни са богати и красиви, а други не. Според окултното учение и учителя, една човешка душа може да се прероди от една народност в друга, от мъж в жена и обратно, за да се изравнява енергиите. В хода на преражданията си душата попада под влияние на различни зодиакални съзвездия и в различна социална среда, за да усвои дадени уроци. Така се усъвършенства човек, урок след урок. В какво ние вярваме? Продължавам друга страница от същата книга. Престоя в отвъдния свят продължава 45 години. Значи, по-рано е бил към 700 години, казва учителя, но поради ускорената динамика срока се съкращава. Душите на древните гърци днес живеят във Франция, а тези на римляните в Англия. Говорихме за това, как Цезара е кайзер, нали? Душата на Сократ е била в Толстой. Чарлз Лейдбитър има душата на пророк Амос. Амос има основна библейска книга в Стария Завет, може да се намери. А Рудолф Штайнер е прероденият Питагор. Ще го покажа. Има, може да гледате така характеристиките, но ще видим Толстой в мисленето, повтаря тезите на Сократ. Сегашните религиозни учени не приемат... За Ванга. Има становище, че Ванга е известният от историята Василий Българоубиец, една страшна фигура, който сега се разплаща за ослепените българи. Тук намерих образ на Василий Българоубиец и думите на Ванга. Нека знаят всички, че нищо не остава неизплатено на този свят. Хората вършат престъпления и мислят, че никой не ги е видял. Не е така. Всичко се вижда и идва време, когато провинилият си
трябва да плати. В случая тя самата. Сегашните религиозни учени не приемат, че човека е съществувал и по-рано, и че се преражда. За тях това е еретичество и глупост. Но аз съжалявам всички учени и религиозни, които не са съществували по-рано. И аз говоря само на онези, които са съществували. Един път човек се ражда от Бога, а много пъти се преражда, докато се усъвършенства. Сегашният Борис е същият дух, който покръсти българите. Младенецът Симеон е духът на историческия цар Симеон. Баща и син наново се събират в един дом. Айнщайн е от четвърто измерение и няма повече да се преражда. Шекспир, Толстой и Васил Левски също няма да се преродят. Апостол Павел казва: ние няма да умрем, но ще се изменим. Вие я имате, я нямате 100 прераждания и искате да ставате светии. Светията е минал 777 прераждания и е имал 12 кардинални прераждания. Чак тогава е станал светия. Значи, това не е светия, църковен светия, а светия, както природата го е планирала. Ето ги сега. Штайнер и Питагор. Учителя казва, че Штайнер продължава работата на Питагор до тогава, докато му изгорят школата, така както са изгорели и на Питагор школата. По някакви причини на невзети изпит. Ето ги цар Борис, покръстителя горе, и цар Симеон Велики, дясно. Цар Борис III, долу, и Симеон все още жив. Методий Константинов разправя как учителя го накарал да вземе билети за театрална постановка. И той каза: аз взех точно по средата на залата. И учителя сияеше в бяло, докато всичко наоколо беше тъмно. Но по време на концерта забелязах, че учителя се гледа към една ложа. Като се фиксирах, видях, че там стои царя. И тогава, като свърши концерта, го питах: вие си обменяхте мисли с царя, нали? И той каза: не, той е много щастлив, защото му се роди отроче от мъжки пол. И тогава Методий казва: това ще бъде нашия нов цар, нали? И той казва: не, той няма да царува, но ще направи едно добро за България. Това е в момента, когато Симеон се ражда. Дойде Симеон България. Какво беше доброто? Доброто беше това, че според новата епоха, за която учителя казва, че жените ще се изравняват с мъжете по служби, та Симеон вкара жените в правителството. Така се разбива, беше задачата му да разбие двуполюсния модел. А Симеон Велики за какво е? Той също е
прероден, така ли? Симеон е Симеон. Симеон е Симеон. Със същите имена даже идват. Да, и Борис е Борис. И имената им са, и службите им така. Пред група приятели учителя разкрива, че в минало прераждане Боян Боев, който играе ролята на негов секретар, е бил Чингис Хан, изпратен в Европа да разруши феодализма. Не само за това, той е изпратен, защото историята казва, че като превзел един европейски град и го питат кой си ти, той отговаря на чист латински език. Аз съм бич Божи. Защо е бич Божи? Затова, защото християнството не се приема, както и до сега, както трябва, и той идва да накаже лъжливите християни. От този азиатски дух на Чингис Хан, учителят направи един от най-добрите си и изпълнителни ученици, отдаден всецяло на делото Божие на земята. Всичките му негативни качества се стопяват и той става мек, кротък и любвеобилен в отношенията си с всички. Интересно е, че в 1910 година той е бил ученик на Штайнер и Штайнер, като го е погледнал, казва: Вие идвате от Азия, нали? И той казва: А, не, не, идвам от България. И тогава Штайнер му казва, че какво търсиш тук при мене? България и предстои велико бъдеще. Там е великият учител. Отиди и стани негов ученик. Та, дадени са и годините. Друго прераждане, той се включва във втората духовна вълна, организирана от Бялото братство. Създаване и развитие на богомилството в България. Той е бил поп Богомил. Боян Боев. Да, да, използвам. Да, продължавам мисълта за Боян Боев. Използвам рисунката на Лили Димко. Друга история. Боян Боев обича музиката на Бах. Веднъж на сън той се среща с него и говорят на български. Откъде знаеш така добре български език? Пита Боев. В миналото съм бил в България като Богомил. Заедно с теб сме работили и тогава съм научил български език. Ти си един много издигнат музикант, хвали го Боев. Пред мен са Моцарт, Бетовен и Вагнер. Те стоят по-високо. Скромност, нали? А прераждал ли си се от богомилско време насам? Много пъти. И във всяко прераждане съм трупал грехове. Ами кажи ми за тях, за да не ги допусна и аз в моя живот. Не се безпокой, ти нямаш условия да правиш такива грехове. След като е, нали, в школата на учителя. Та, аз само изваждам така строфи. Това може да го намерите в Изгревът на Бялото братство, том 22, което, да, за Боян Боев. Този том е много важен, тъй като в него има за всички братя един списък, по някоя дума, друга дума, къде може да се намери информация. Това беше Боян Боев. Друга книга, Учителя, окултни принципи и закони, том 1, издание на Бялото братство през 2005 година. За прераждането, Ваня. Прераждането е закон за усъвършенстване на човешката душа. Човешкият организъм постоянно се изменя.
цитирани са тук беседите, без да се дават дати, да се облича човек е закон на материята, а да се преражда е закон на човешкия дух. Да се преродиш в света, значи да почнеш отново работата, която си напуснал. Законът на новото раждане подразбира да изпълни човек волята Божия. Законът за прераждането е за изкупуване и освобождаване на човека от грешките на миналото. По същия закон човешкия ум и сърце се раждат и прераждат. И ума му расте, и сърцето му расте. След колко години се преражда човек? Който върви по закона на любовта, се преражда след 1500-2000 години по закона на любовта. Който върви по свой закон, след 45 години. А глупавия се преражда веднага. Да се свърши работата. Прераждането подразбира прогресиране. Всеки ден човек трябва да подобрява условията на своя живот. Превъплатяването е кармичен закон. Сменеш плътта, дрехата. Ти още не си свободен, защото си под закона на кармата. Законът на сегашния човек. Методий Константинов. Освобождение чрез космично съзнание. Се нарича книгата. Прераждането. В момента на смъртта човек загубва физическото си тяло с етерния двойник, който е към физическото тяло, който е задържал разлагането при живе. Значи етерното тяло задържа да не се разлагат клетките. В завета на другаря Ленин, който ни караха да го учим, някога се казваше: търсете, учете, да разберете по какво се различава физическото тяло на един жив човек от това на един току-що починал човек. От какво се различава? Ами от това, че го няма този етер, който обединява клетките на тялото. После човек губи и съзнанието за своята личност, свързано с емоционалната му природа, както и самосъзнанието, свързано с неговата конкретна мисъл. Съзнание и самосъзнание. Така приключва с поредното прераждане, от което запазва само придобитите опитности. А те ще бъдат ретроградно асимилирани в невидимия свят, в лабораториите на подсъзнанието. Така се извършва нещо като дистилация и извлечената есенция се прибавя към основния капитал от емоционални качества, интелектуални способности и волеви сили. Това е триъгълника. Тази печалба към основния капитал на душата се прибавя, изпуснато е, чрез посредничеството на подсъзнанието и свръхсъзнанието. Тя се пуска в действие в следващото прераждане, когато индивидуалността, вече индивидуалност, ще продължи своето развитие. В резюме, при физическия живот личността се изразява чрез съзнанието и самосъзнанието. После тази обвивка се разлага и изчезва, но индивидуалността продължава своето съществуване чрез подсъзнанието и свръхсъзнанието. Подсъзнанието е свързано с душата, свръхсъзнанието е свързано
с духа. Просто един абзац от тази книга. Друга книга, издадена от Няма го образа. Значи, аз имам книгата, но тя е много избледняла и затова по интернет го изкопирахме, а там тази стълба означава, че тази книга вече не може да я намерите. Тъй, че ако някой търси, мога да му я дам. Издадена е книгоиздателство Братство Сава Калименов. Превод от англичанина Ирвин С. Купър, Прераждането, надеждата на човечеството. В скоро време тя се издади от така наречения Елиазар Хараш, наново преведена, вече виждате, с една прекрасна подвързия. Но той не е знаел, че във братството тази книга има и затова няма последната глава, която е добавил Сава Калименов, Прераждането според учителя. Значи той добавя към Ирвин Купър това, което учителя е говорил. Една главичка от десетина така страни. Кой? Елиазар Хараш. Да. Ами, той така казва, да. В Египет, под пирамидите, бил срещал учителя. Аз не съм го снимал и не мога да отговоря. Ето я рекламата, Прераждането, надеждата на човечеството. Нека тези, които за които животът няма смисъл, прочитат тази книга. Те ще разберат, че любовта и правдата не са празни думи. Любовта и правдата. Прераждането е една велика истина за живота на човек. И приложението отзад, Прераждането в светлината на учителя. С мото, човек сам е създал съдбата си и сам трябва да се справи с нея. Помнете, казва учителя, че на човека е определено да стане ангел. От него зависи кога ще стане такъв. Той може да стане ангел в един живот, а може и в 10 живота. Затова ни е дадено прераждането, за да постигнем задачата, която Бог е положил пред нас в началото на вековете. Да станем ангели. Когато Боян Боев се кореспондира с един брат от Бургас. И там в писмото пише: виждам те като ангел в панталони. Брата от Бургас. Да, брата от Бургас. Куртев. Така. Да покажа два листа от съдържанието на тази книга. Това са всъщност какво против прераждането, това се каже. Ние бихме могли да се природим на друга планета, но не и на Земята. Прераждането е противорелигиозно понятие. Разбира се, след като църквата го е забранила. Прераждането унищожава надеждата да познаем отново
в отвъдния свят тези, които сме обичали. Защото формата няма да бъде същата. Но там се усещат нещата. Той е отговорът на този въпрос е много прост. Котките най-голямата информация получават през носа, не през очите. А в другия свят, както казва Камил Флабарион, имат 17 сетива, не нашите 5. Тъй, че ще се познаят, няма страшно. Прераждането създава безредие в отношението на съществата. Напротив, те трябва да си разрешат кармите и противоречията. Жителите на отвъдния свят не познават прераждането. Това е въпрос. Всички логични разсъждения във връзка с произхода на съзнанието са в полза на предсъществуването, което пък на свой ред предполага съществуването на прераждане. Един единствен земен живот остава обикновено без съществени резултати. Не може да има еволюция. Прераждането не дава възможност да постигнем съвършенство. Прераждането осветлява проблема за злото. Прераждането е в хармония с икономията на природата. Прераждането обяснява величието и упадъка на народи. Прераждането обяснява защо се появяват отново характерните черти на древни раси. Прераждането обяснява защо великите хора идват на земята на групи. Показах миналия път богомилите как идват на групи, понеже не са се довършили работата, тъй като са изгорени на кладата, те идват да си довършат учението. Прераждането е неделимо от божествения справедлив ред на нещата. Резултатът на всичко, което ние вършим в един живот, не може да дойде веднага. Той идва в следващия. Прераждането обяснява загадката на наследствеността. Глава 6. Доказателства за прераждането. Това са спомените за миналите животи. Проверените спомени. Спомените за миналите животи съществуват. Вродените склонности на децата. Откъде са? Майчинския инстинкт. Способността да схванем една истина. Един я схваща веднага, докато друг трябва много да му се обяснява. Така е. И наоколо е така. Способността да обобщаваме във връзка с една единствена опитност. Значи има една опитност и учителя обикновено казва така, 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 всичко навързано около тази опитност. Докато друг трябва много пъзела да събере и тогава да каже истината. Способността да разбираме опитности, които не сме преживяли. Това е екстра нагоре. Съзнанието на детето преповтаря миналото до няколко години. Склонността към порока или към добродетелта. Геният и преждевременното развитите деца. Мъжествените жени и женствените мъже. Това е по закона на доктор Ото Вайнингер. Книгата. Необясними страхове, когато са го убили в предния живот, примерно с огън, той бяга от огъня. Внезапно приятел. Впечатлението, че идваме в място, което ни е вече познато. Ще покажем такива образи. Подробни спомени за минали животи. Защо не помним подробните спомени от миналите си, от миналото си?
Учителя отговаря на този въпрос с едно изречение, защото тогава сте били, сте имали много повече недостатъци, отколкото сега, и те ще ви пречат, ще ви спъват във вашето развитие. Необходимостта да забравим, затова именно трябва да се забравя, за да не се помни. И седма глава, последна, надеждата на човечеството, след която Сава Калименов е дал според учителя. Друга книга, Сава Калименов, инициалите му са С и К. Тук имаме друг издател със същите инициали. Стефан Калайджиев, който току-що е издади Петър Дънов, учителя, Живот, смърт, прераждане, карма. Пророчества, правила, наставления, формули, молитви. Той ме изпрати, тъй че може, който се интересува, да я поръчаме и тя ще бъде доставена. Заглавие: човекът, какво е човешката душа, смъртта, прераждане, съдба, карма, дихарма, създаване на карма, причини, отмъщение, пророчества, правила, наставления, формули, молитви, накратко за болестите и причини за лечение, и причини за болестите и лечението. Среща на Александър Стамбулийски с учителя, направил ме впечатление и решил тук да постави, че учителя се е срещал с Стамбулийски. Понеже се говореше, че учителя не се интересува от властта, но има история, в която на кон той отива да се срещне с Стамбулийски, понеже Стамбулийски го вика, тъй като църквата, властта почват война срещу учителя и Стамбулийски, за да се ориентира, го вика така и там е този диалог, за който става тук въпрос. Прераждането беше четвъртата тема. Тук има 20 теми. Последната тема не е във връзка с прераждането. Макар че Стамбулийски го подпитва и той го казва някои думи и казва: ние сме открито общество, а не забраниха събора. И тогава Стамбулийски казва да се разреши събора. Но следващата година пак подучен от църквата и властта, той забранява събора. И скоропостижно се заминава. Учителя е на едно на гости, поканили са го някъде и той изведнъж се сковава и казва: убиха Стамбулийски. И някой пита: в кой вестник го пише? И не, казва, сега го убиха. Та, знанията не трябва да се поверяват в невинни, в невежи ръце. Учителят, живот, смърт, прераждане. Някои неща съм извадил. Не трябва да се поверяват невежи ръце. Имам предвид прераждането. Значи да не се приказва много. То крие голяма опасност за уния, които криво го тълкуват. Не изнасям въпроса за прераждането, за да повдигам спори и раздори. Независимо от това дали ще говоря за него или няма да говоря, хората ще се прераждат. Хората слизат групово на земята. Ето. Членовете на групата се разпространяват между всички народи, но между тях има вътрешна връзка. Говорихме за богомилите по този начин.
Всеки от вас има най-малко 10 000 родствени души по цял свят. При смърт животът се изтегля от краката и ръцете. Събира се в горната част на главата и оттам излиза. Това са думи на учителя, текста, а картината е на художника Алекс Грей, който е достигнал до същите заключения, така ги е видял и рисува тази картина. Дайк, дайк, умиране, нали? Така значи. Дядо Толстой. 4 дни преди изчезването на дядо ми Толстой, имах щастието да чуя от него за последните му възгледи за Бога и безсмъртието на душата. Пише племенницата му в чикагския вестник Трибуна. Голяма статия тя, извлякал съм няколко цитати. Някои хора са развили тънкото чувство, чрез което възприемат същността на нещата. Той вече знае за учителя. Преди 2 дни имах видение. Влезе сестра ми, калугерка, знае се името ѝ, опитах да я пригърна, но тя изчезна. После във въздуха заплава голямо писмо, в което тя ме молеше да я посетя. Много голямо писмо, той го чел и посегнал да го вземе, когато всичко изчезна. На следната заран получих от сестра ми Маша същото писмо. Както е невъзможно да обясня на дивака аксиомите на математиката, така не мога и вам да докажа с аргументи безсмъртието. Той казва много да не го занимават, понеже е на края на живота си и не иска да дава интервюта, защото хората му пречат. И затова е рязък. Знанията са недостатъчни. Всеки сам трябва да го преживее. Смъртта дезинтегрира организма и облича духа в нова форма. Моята представа за безсмъртието няма нищо общо с златните улички на небето или с пламъците и мъките на ада. Аз съм уверен, че ще бъда близо до моите приятели, след като ме погребат тялото. Ще продължа да живея, както съм живял и по-рано, преди да стана граф Лев Толстой. Взел съм го от списание Всемирна летопис, година първа, десетия, последния брой на годината. Заради тези изказвания, малко преди смъртта му, Лев Толстой е изключен от дружеството на толстоистите. Казват, ние не признаваме прираждането. Виждате, значи той е отскочил нагоре, а те остават долу и не признават. Няколко примера. Вернер фон Браун, баща на космическата програма на САЩ, преди това е служил на Хитлер. Научни там ракети е правил. Та той казва, вярвам в безсмъртната душа. Всичко, което ме е научила науката, усилва вярата ми в продължаването на духовното ни съществуване след смъртта. Науката доказва, че нищо не се разпада в нищо. Следователно, животът и душата също не могат да се разпаднат в нищо, така че са безсмъртни. Същата тази мисъл, последната, я има в беседи учителя. Вернер фон Браун. Младия Хемингуей. Може да се види във филма епик драма, за който споменах,
както и много други велики хора в началото на 20 век и края на 19 век. Там е дописник за вестник Торонто Стар. Тези филми, епик драма, излизат от преди всичко Торонто Стар. Ернест Хемингуей през 18-та година е снимката. Е един от най-значимите американски писатели. В 1920 година живее в Торонто и пише за Торонто Стар. На няколко пъти пише за България. Има такъв репортаж «Беженци от Тракия», защото посещава тук Балканите и се ужасява. В Гърция отива и там в един хотел уж най-добрия, казва на стопанката, толкова много дървеници не съм виждал никъде. И тя казва, и все пак е по-добре, отколкото на улицата да спите. Това е най-добрия хотел. Пише също и за Стамболийски, за срещал се е с него, за цар Борис, неговото управление. Интересни статии, тях може да ги намерите в интернет. Да, защото, как го споменавам, през Първата световна война е бил ранен от шрапнел, от мина, и усетил как душата му била изтръгната от тялото, както копринена кърпичка, която някой издърпва от джоб. Затова е с тези патерици. Няколко минути нещо е тласкало душата насам натам над бойното поле, защото той гледа отгоре, и после пак влязва в тялото. Това преживяване е описано във военния му роман «С Богом на оръжие». Може да се намери и да се види това. Хемингуей. Иначе, като възрастен, много обича алкохола, прави пак откритие, но съвсем другояче изглежда. Джордж Харисън. От състава Beatles. Всичките ни приятели са души, които сме познавали в други животи. Ние сме привлечени един към друг. Дори да съм ги познавал само за ден, не е важно. Трябва да сме се срещали някъде преди. Често се случва, нали, този диалог. Къде сме се виждали преди? Къде сме се виждали? Нали, пита тук и там. Доктор Джозеф Менон. Да. Точно така. Джордж Харисън и неговата група, още тримата приятели, получават посвещение от Махариши Махеши Йоги в Индия. Те са поразени от неговата лекция за същността на душата, за Вселената. Стават негови ученици. Той им казва така: ако свирите по тактовете, които ви дам, ще завладеете света. Ще бъдете най-успешният състав по цялата земя. Джордж Харисън поема щафетата. Той е най-духовният. И след него и другите, и това продължава да бъде до сега най-успешната група. А техният учител се замина 2008 година с 5 милиона последователи. В интернет може да го намерите. Махариши Махеш Йоги. Ако пита Маринелка пак какво общо има с прираждането, ето това са неговите думи. Той се оттегля при, как се казва вече, разтрогването на групата, като разтрогване на брак, нали, в Западна Германия си купува един замък и се отдава на медитация. Но
Негово изказване има. Питат го, каква е тази странна музика, която композираш и свириш. Той казва, запознах се с най-божествената музика, дадена на земята. Това е българската народна музика. Та, това е връзката ни. И магиосника, Сай Баба, както го наричат, който е въплътен бог на земята, скоро се замина, извлякал съм от неговата книга, след като човек постигне просветление, посвещение, той разбира всичките си предишни прераждания, както човешки, така и животински и растителни. Буда е имал 564 прераждания. 4 пъти като заек, 5 пъти като змия, 10 пъти лъв, 18 пъти маймуна, 4 пъти роб, 4 пъти търговец, 81 пъти монах и 83 пъти цар. Каква история през вековете има Гаутама Буда? Исус е бил пророк Елисей, ученик на пророк Илия. Така се разрешава загадката, защо когато го посвещава той казва: ти трябваше да ме посветиш, а не аз тебе, нали? Просто е дошъл по-рано. Айнщайн е бил апостол Павел, но той повече няма да се преражда. И учителя казва същото, виждате, те са имали връзка с Айнщайн, но имам брошура готова, няма начин как да издам. Питат го, откъде е с вами Парамаханса Йогананда? Зная толкова много за Бхагавад Гита, че издаде 2 дебели тома. Имам ги, който иска да чете английски, точно обяснява тази история. И той казва, Свами Парамаханса е бил Арджуна и ще се прероди отново след 200 години в Хималайите. Така, сега, то няма как да го проверим сега, след 200 години можем да проверим, но хората го слушат много внимателно, защото той говори, миналото си прераждане, се наричах Еди как си, живях в Еди коя си област, тя е до реката Еди коя си, може да проверите. По-предното прераждане, по години ги дава, кога е роден, кога си е заминал, как се е наричал, какво е правил, и тук идва като въплъщение на Бог, за да помага. И винаги погледа му е такъв, какъв всъщност, какъв е този чуден свят. Той материализира подаръци, от които най-честите са, така прави едно особено движение с ръката и от нея почва да тече пясък. А този пясък са, как се казва, не нахора, а... като мир. Прасад. Прасад, събират го и се го носят. Така. Но освен пясъка, прави и подаръци. Минава покрай тези, които стоят на колени. Един християнин, той му подарява кръст просто. Има снимки за кръста на други друго. Какво общо има с нас? Ами чрез Людмила Живкова. Людмила Живкова ходи там и той е посрещна с думите. Дъще, дъще, прекусила си половината земя да търсиш светлината, която свети на твоята страна.
Сай папа. И подарява пръстен. По този начин ще се свързваш с мене. Когато помислиш за мене, аз вече те чувам. Когато потъмнее, идва твой край. Така е и станало. Макар, че сега се говорят други неща. Според древните ясновидци, материалната вселена съществува едно невероятно число. Дава 314 милиона... Трилиона 155 милиарда. За това нищо не мога да кажа, но това е Сай Баба. А, казва и кога ще се природи, къде, да, къде, как ще бъде, какво. Просто нещата са ясни за този човек. Имаме там негова ученичка, която беше в неговите храмове и тя слуша нашите лекции. В момента Мапрем. И чудесата продължават. Много болници е основал, много такива благотворителни дела е правил. Няма нужда от средства. Няколко хора на изкуството. Ширли Маклейн е от първите, които посмяха да говорят публично за паранормалните явления. Тя говори, че е била жителка на Атлантида, прислужница в Древен Египет, модел на парижки художници през 18 век и така нататък. Ако срещнете филм с нея, вижте, че това е окултен филм. Актрисата Елизабет Тейлър, Клеопатра, нали? Говори по телевизията, дълго време е мълчала, но после е решила да говори, как е напуснала тялото си по време на една операция и е тръгнала по тунела към блестящата светлина, както се казва, нали, в края на тунела, но срещнала загиналия си трети съпруг. Той е казал, че трябва да се върне, но тя не искала, толкова и било хубаво там горе, обаче насила била завлечена обратно в тялото си. Като се опомнила и казали, че е била в клинична смърт. Клинична смърт повече отколкото, нали, медицината казва, колко минути настъпват необратими процеси в мозъка, нали? А тези хора са били повече и вече някой от тях отива да ги погребват, те тогава се съживяват. Американската поп-певица Тина Търнър е казала, че е била египетската кралица Хатшепсут. Други, Силвестър Сталон е убеден, че е умрял от ужасяваща смърт по време на Френската революция. Той все едни такива ужаси дава във филмите си и те са оттам. Нали? Той пак ги преживява. Джон Траволта приема да е бил преди Рудол Валентино, който и да е той. Не го знам. Да, така. Генерал Джордж Смит Патън, млад. Е тук, понеже има и старши. Патон е водеща фигура във Втората световна война. Той участва и в Първата, но там е млад. През 17-та година за пръв път използва танкове като военна сила. Организира учебна школа за танкисти на американската армия в град Лангре, Франция. Говори, че е придобил поразителните си военни умения в минали векове. Например, с Александър Велики в битката при Тир. После в 100-годишната война между Англия и Франция. И тогава, като е поканен да обиколи града Лангре, дето
ще създава там школа. Той казва, че го познава много добре, без да е бил някога, и води офицера на мястото на древния римски лагер, амфитеатър, плаца, където са тренирали, и форума, където е живял като легионер на Юлий Цезар. Когато през Втората световна война, възхитен от неговите умения, познания, един британски генерал отбелязал, че той сигурно би бил фелдмаршал в армията на Наполеон, той отвърнал: но аз бях. Все военен. Така, какво общо има с нашето учение? Ами, неговия баща, Джордж Патън, е учил заедно с Петър Дънов в Щатите. В един курс са били. И оттам се обяснява загадката, защото има публикувани са писма, 20 и колко, или 30 правила от бащата към неговия син. И там виждаме фрази от учителя: направи добро, ако очакваш да имаш добро. Нещо от този род. Та генерал Джордж Смит Патън, нали, има спомени от миналите прираждане. Такива много други има и те растат като лавина. Защото когато човек се концентрира, той разбира, спомня си, казва: ама това не е мой сън, то действително е било. Нали? И срещите между хората и така. Та учителя е пуснал тази голяма вълна в България, от която аз само според времето съм отделил няколко статии. Има ли нещо друго? Благодаря за вниманието. До следващия път. След половин час ще имаме следващата лекция.